Знам, ще попиташ каква съм била, кой е оставил в ума ми следа, кой е искал от мен да бъда рефрен от нещо познато, но друго. Да, ще ти кажа неща, които на друг бих спестила, но не и на теб, не този път, не и сега или никога пак. Искам да ти споделя всичко това, което страхувам се. Може би всичко се случва сега, точно с нас, точно тук и така, за да видим защо всичко добро идва, когато не търсиш. С теб мога всички неща, които не вярвах, че мога. Ще ти разкажа всичко, всичко, което не съм. Ще ти покажа всичко, всичко, което не съм. Да, ще ти кажа всичко, всичко, което не съм. Единствено само на теб, защото с теб мога да съм себе си. Благодарим.